се Йордан Мицикулев и съм координатор на партия Величие за област Пазарджик. Правим това предаване, за да ви запознаеме с основния проблем на държавата и всъщност да ви разясниме защо партия Величие отделя толкова сериозно внимание на боклуците. Това е важно за нас, защото често хората може би са свикнали до някаква степен, може би въобще не се замислят колко е опасно всичко това, което се случва с боклуците. Какво точно се случва и каква токсична обстановка създават те, как тровят водите тези боклуци и как всъщност ние като общество умираме и намаляваме и боледуваме доста тежко благодарение на тази токсична среда. Тук въпросът пред нас е, кое е по-важно? Да имаме добри финанси или да имаме добър живот? Защото ако се замислим малко и загледаме нещата в детайли, всъщност по-важното естествено е, че ние първо трябва да живеем. Защото ако сме богати, но нямаме живот и сме болни, за какво сме богати? И така, както го виждаме ние, че най-големия, най-спешният проблем за решаване е първо управлението на боклуците, защото видимо държавата ни е потънала в такива. Боклуците са покрай нас и то навсякъде покрай нас, навсякъде около нас. Боклуците троват водите ни, които ние консумираме, но ние не ги виждаме. Някакси не ги гледаме, не ги търсим и в момента, в който ги потърсим, картинката става наистина страшна. Първо, какво означава инфилтрат и защо това е толкова важно? Това е една тъмно кафява към черна течност, която се излива от битовите отпадъци, от промишлените отпадъци. Това е една токсична, изключително токсична слуз, то не е толкова течно, защото е доста гъста, която се пропива в подпочвените води и която ги заразява. В момента с колегите сме в Петрич. Тук ще направим една проверка дали от законното сметище за битови отпадъци, което се намира над нас, тече инфилтратът от този басейн за инфилтрат. Виждаме на къде води реката. Аз на практика инфилтриращия басейн, който аз между другото виждам проблема, той просто тече от всякъде, защото хидроизолацията му е в такова състояние. А особено сега, когато ние имаме проблем с напоителните води, нивата на подпочвените води падат и тази отровна токсична течност, която навлиза в подпочвените води, всъщност заема голяма част от тях. И реално ние консумираме доста по-високи количества от този инфилтрат. Основните неща, които причинява на нашия организъм този инфилтрат, са безплодие и висока смъртност от ракови заболявания. В последно време в инвитро клиниките се забелязват все по-често млади семейства по на 25-6 годишна възраст, които страдат от сериозни репродуктивни проблеми и на практика те остават бездетни. Другия голям проблем е естествено канцерогенните съставки на въпросния инфилтрат. Реално погледнато, ако преди е било нормално онкологични заболявания да се появяват след 60 годишна възраст, вече тази граница пада до 30, което наистина е един огромен проблем. В много други населени места има такива нерегламентирани сметища. И да вземем, да заделим едни пари, да пратиме да ги изчистят един път за винаги, за винаги, за винаги, за винаги. Това, което се случва в момента в България е, че ние сме потънали в собствените си боклуци и невъзможността на некомпетентното правителство, което ни управлява и техните пипала, да кажем, защото тук става въпрос за един октопод престъпен, всъщност допуска ние да умираме. Но те дори не осъзнават, че и техните семейства умират по този начин. Този октопод преди години имаше оправданието, че ние нямахме депониращи станции. Изтеглиха пари от Евросъюза, пари, които ние като общество връщаме и тези депониращи станции вече са факт, но проблема остава в тяхното управление. Първо, себестойността на управление на тези боклуци, понеже има естествено висока корупция, е 10 пъти по-висока от реалната й стойност и това става изключително скъпо дори и за корумпираните фирми. Реално това нещо с високата стойност ги притиска те да заравят боклуците в почвата. Но познайте какво се случва в почвата. Същите тези токсини и тези инфилтрати отново навлизат в подпочвените води и отново идват на нашата трапеза и ни тровят. Мъртвата зона на град Поморие се нарича Поморийското езеро. Целият този бряг и от тази страна е осеян с изключително много боклуци. Пуснати са множество сигнали от наши съмишленици и отговор е получен само от БАБХ, които казват: тук няма замърсяване, тук няма замърсяване, тук няма замърсяване, тук няма замърсяване. За мен, директора на БАБХ Бургас,
и директор на РИОСВ Бургас моментално трябва да си подадат оставката. Когато един човек е в невъзможност да се изпълнява своите задължения, той трябва да освободи поста за някой, който може. Ето замърсяването на Поморийското езеро. Пак казваме, мъртвата точка. Освен инфилтрата, всичките тези боклуци създават метан, създават редица други отровни и токсични съединения, които отиват във въздуха и се раздухват от ветровете и тръгват навсякъде. Естествено, първият консуматор, който консумира тази цялата отрова, отново сме ние, защото ние дишаме. Отделно, всичките тези сметища, те са едно поле на зараза, защото там имаме всякакъв тип отпадъци, там имаме мърша, мъртви животни, кожи. Тези болести, които се пораждат в сметищата, естествено са естествен дом на всякакви видове гризачи. Нещата, които съм виждал по сметищата, наистина са катастрофални и са страшни. Там ходят бездомните кучета, които ядат, заразяват се с тези отрови и после ги разнасят в градската среда. Те ги разнасят при нас. Всичко е един кръговрат и ние като общество е хубаво да мислиме за това, че каквото направиме, после ние го консумираме. Където нацапаме, после това веднага идва при нас. Казвам се Иван Стоев и съм един от активистите на партия Величие за град София. Намираме се в един от най-силно замърсените софийски квартали, квартал Мала Шефци. Зад мен може да видите само част от купищата боклуци, планините от боклуци, които са навсякъде тук в квартала. И това, което искам да споделя с вас, ефекта и резултата от всичкото това замърсяване, което има тук, е, че буквално въздуха е толкова замърсен, смъртта се простила навсякъде, където мина тук из квартала, не се диша. Погледнете, 21 век България, за какво нещо става дума. Много интересно незаконно сметище в София. Обърнете внимание, вътре имаме патички, които си плуват. Самия канал е незаконно сметище, това е водата в София. Очевидно хората идват от тук, изхвърлят боклуците си долу в реката. Още едно нещо, което може би забелязвате, е високия приръст на гаргите в България. Гаргите ядат мърша, а мършите се намира на сметищата. Съответно, цялата тази зараза, тя лети и над нас и ни заразява ежедневно. Здравейте, казвам се Радослав Иванов и съм областен координатор за Пловдив на партия Величие. От 5 януари до днешна дата 31 март имаме входирани над 343 сигнала за нерегламентирани сметища за областта. До момента информацията и обратната връзка между РИОСВ, общините, кметовете на отделните общини за всяка една жалба, която е подадена, е изключително оскъдна. Една огромна част от сметищата са запрастени, което е повторно престъпление, и голяма част от сметищата абсолютно не са погледнати. Включително сега се намирам в село Ново Железаре, община Хисаря, където имаме екологична катастрофа. Сметището на село Ново Железаре до такава степен се е развило, че водоема, който е тук, е изцяло отровен. Защото подобен тип некомпетенция води до такъв тип резултати. Казвам се Алекс Костов и съм координатор на партия Величие за област Варна. До момента сме подали 355 сигнала за незаконни сметища и в момента се намирам на едно такова само на 10 км от морската столица Варна. В момента се намирам в село Калиманци и тук зад мен на началото на селото. Това място са го превърнали в печатница за пари за наша сметка. Получихме сигнал, че тук през деня идват камиони, изхвърлят си строителния отпадък и вечерно време това, което правят, е да го запръстят, така че нищо да не се вижда. Опасността обаче, освен престъпното действие, е, че при един силен дъжд може да стане свлачище и тук отдолу е Игнатиево, което е изключително опасно, защото в крайна сметка всичкият този боклук може да се озове в Игнатиево. Казвам се Геннадий Георгиев и съм областен управител на партия Величие за Шуменска област. В далечината виждате една прекрасна гледка зад мене с Шуменския паметник и в следващия момент зад мен цялата улица тук е в сметища. Разберете, ще бъдем непримирими, защото искаме да оставим една по-добра България на нашите деца. Качеството на водата зависи и от това нещо, от всички тези боклуци. Ние с помощта на независима лаборатория
показахме как в община Върбица, в река Герила, влиза и се влива вода от тръба с поне 4 пъти над нормите показатели, които по изисквания би трябвало да бъдат за повърхностни води и такива води, които се вливат в водоеми и се ползват за питейни нужди. Много проблеми. В момента, в който излезете на улицата, навсякъде около вас има отрова, която тръгва от сметищата и от ветровете и дъждовете, които разнасят всички тези отрови в екосистемата. Но дори да не излезете от вкъщи, дори седите вкъщи, в момента, в който си пуснете чешмата, вие поемате отново от този инфилтрат и от цялата тази гадост, която вече е проникнала в подпочвените води. Голяма част от хората ще си помислят, че водата по някакъв начин може да се пречисти, и не е точно така. Тя идва токсична и отровна. Казвам се Ангел Карчев и съм координатор на партия Величие за област Стара Загора. Това, което виждате зад мен е, разбира се, незаконно сметище, което е в града, в Стара Загора. В града на летпите, на поетите, на правите улици има и сметища. Към момента сме подали за цялата област Стара Загора близо 230 сигнала към РИОСВ за почистването им. Надявам се институциите да заработят и да свършат работата, а пък ако не си я свършат, вече да има справедливост, да има наказани хора за невършенето на тази работа. Казвам се Христо Петров и съм областен координатор на партия Величие за Хасково. Всяка седмица получаваме редица сигнали от граждани в цяла България за незаконните сметища, които са навсякъде около нас, като това, което е тук и се намира почти в центъра на град Хасково. Не случайно България е на едно от челните места по ракови заболявания, защото всичката тази мърсотия се пропива в земята, в почвените води, и оттам съответно достига и до нас. Само за това сметище кмета на общината трябва да бъде глобен с 10 000 лева. А тези сметища са стотици на територията на общината. Казвам се Добромира Димитрова, майка на 2 деца и представител на политическа партия Величие за област Сливен. Незаконните сметища и замърсяванията, които унищожават нашата природа и застрашават здравето на децата ни. Като родител и отговорен гражданин, искам децата ми да растат в безопасна и чиста среда. Вярвам, че всички родители мислят по същия начин. Като активен гражданин и представител на партия Величие, съм се ангажирала да се боря за по-строг контрол и ефективни действия от страна на институциите. Вярвам, че ако повече хора се включат в тази борба, заедно можем да премахнем незаконните сметища и да създадем чиста и безопасна среда за живот за нас и нашите деца. С общи усилия можем да превърнем България в най-доброто място за живот. Казвам се Виктория и съм координатор на партия Величие за област Разград. В Разград сме открили вече десетки незаконни сметища, които са символ на нашето управление. Искам да призова всички ви да се обединим и да запазим нашите земи и нашата вода. България имаме най-хубавата природа в света. Тук имаме всичко. Имаме планини, гори, морета, реки, неземни природни блага. Не искаме ли като общество да живеем в много по-добра среда? Не искаме ли нашите деца да живеят в много по-чиста и здравословна обстановка? Не искаме ли тук да идват хора от други държави, за да пият чистата вода, защото чистата вода е най-ценният ресурс, който ние имаме и ние в момента допускаме тя да бъде отровена. Всичко зависи от нас и всичко е в нашите ръце. Ще ви кажа един страхотен начин за решение с проблема, начин по който ние ще ви облегчим и начин по който никой няма да ви свържи с която и да е политическа партия, но пък вие сами ще имате възможността да се включите. Може да влезете в сайта на партия Величие, да намерите секция "Подай сигнал" към РИОСВ или "Сигнализирай за сметище". Там ще намерите една бланка, която е обща за абсолютно всички области. Да попълните празните полета. Това нещо ще ви отнеме 10 минути, но ще ви помогне, защото вие по този начин ще сигнализирате институциите за нередност, която вие сами сте открили. По този начин ние можем да направим една свързана система, в която гражданите сами могат да сигнализират за проблемите в местното РИОСВ, а пък ние от наша страна като партия, така или иначе го правиме, ще контролираме и вашите сигнали и така ще създадем една гражданска активност, която да може по някакъв начин да ни помогне за ефикасното решаване на този проблем. Ние като партия
направихме първата стъпка, обходихме всяка една област в България, само за 2 месеца регистрирахме около 6000 незаконни сметища, регламентирахме всичките големи незаконни сметища, но това така доста успешно на някои места успя да накара някои от кметовете по места да си свършат работата. Имаме немалко успешни кампании, но това от друга страна всъщност мотивира и хората да започнат да се възмущават за кочината, в която са ни поставили без наши желания управляващите. И имаме немалко случаи на хора, които вече организират сами протестни действия, протестни кампании, за да може да им бъде изчистено. Нещо, което 36 години вече не се е случвало. Бъдете проактивни като общество и като граждани на нашата родина. Действията трябва да са сега. Не утре, не други ден, не другия месец, не другата година. Сега е най-добрият момент да се обединим с общата цел да сме по-здрави и да живеем в по-хубава, по-приятна и по-здравословна среда. Аз ви благодаря, господин Михайлов, за бдителността. Сигнализирайте ни. Ние винаги ще взимаме мерки, ще правим съответните предписания и при неизпълняване на предписанията ще наказваме виновните.